Три причини, поради които все още не сте създали своя бизнес мисия. Първата причина е, че вие смятате, че няма как да се получи именно при вас. Втората причина е, че вие предпочитате да стоите в комфортната си зона, вместо да излезете от нея и да разкриете своя безграничен потенциал. И третата причина е, че вие просто не желаете да работите със себе си. Скъпи приятели, ако осъзнавате, че вие се намирате в такава ситуация, ако наистина искате да разкриете себе си пред света, ако наистина искате да живеете живота на своите мечти, създадох програма, която ще ви бъде от полза и тя е именно насочена към създаване на вашата игра, на вашата бизнес мисия. Така че заповядайте, линкът е под видеото.